приятелството и предателството, заедно с Латинка Петрова, Васко Мавриков и Вили Рай. Нали така? Да. Благодаря ти още веднъж за диска, който ми подари. Всички хора, които искат, могат да си го купят и да те слушат. А искам да питам Латинка, къде могат да я гледат нея? В момента аз репетирам един проект и представете си, ето, мащехата сатира, сатиричен театър, на който дадох 30 години, не прие проекта, ама не, че не го приема. Значи, това още едно предателство. Ще видим елата горната седмица или другия месец се обадете, ще им кома направя по въпроса и така. Ти се чувстваш като такова нещо като чуя. Чувстваш се като Васко, предадена от от телевизията. Ето аз обаче не спрях. Казвам, така ли? Продължавам по главната улица. Да, така трябва, така трябва. Така трябва да случват нещата. Били, ти обеща, че ще ни разкажеш как си била предадена от двамата ти съпруги, много бързичко. Не, аз изобщо няма, даже не искам да разказвам. Затова искам да ти кажа, че една любов, която... Да загатнеш. Да, една любов, която е с колеги. Значи аз живях със свои колеги. Първият ми съпруг и вторият бяха големи артисти. В артистичния свят се случва да се разделяме, но когато човек много ниско падне или когато е много тъжен, смята, че почти ще напусне актьорската си дейност. Почти няма да бъде вече, няма тази фамилия, няма този къща, в която вече да прави това. Да, но се амбицира, амбицира се и това, което са песните, с които съм работила, представи си, с човек, който съм обичала, или с хора, с човек, с който сме мечтали как ще излезе този албум. Изведнъж го намразваш в този миг, но сега много обичам това време, защото той е създал тези песни и в никакъв случай вече не мисля тъжно. Как се вдигаш след такова предателство? Ето с това, че си правя промоцията, че доказвам на света, че дишам, че мога да си пея, че имам друг свят. Браво! Това е много достоен пример, защото само секунда, само да кажа нещо, че губиме ефирно време. Тя е страхотна, защото можела да се преквалифицира и оттам насетне край да забрави музиката. За творчеството. Аз бях на ръба да се преквалифицирам, но благодарение на проекта Корпус за бързо реагиране, за сега оставам на такъв етап. Какъв искаш да станеш? Всякакъв мога да бъда. Аз съм работил в рекламна агенция, с политика се занимавам от 2 години по периферията. В смисъл, това за мен не е... Да, можеш наистина да те боли, да. Сега. Продължи. Ще изчакам още малко, айде. Тя ми даде хубав топъл пример, ще изчакам. Моля. Аз искам да ти кажа, че тръгвайки от сатирата, един народен театър, лично господин Павел Васев, директора, прие този проект и вече репетирам. Запомнете, Хайд Парк се казва, спектакъла, в който ще ме гледате. Такава брилянта, както съм навсякъде. Виж колко е лошо, няма механизъм. Няма механизъм. И скромно. Който да абсорбира живи актьори, качествени и по този начин да се печелят пари и хората да си хранят семейства. Инструментариум, ето това е инструментариум. Би трябвало да обвиним хора, сега като е в ефир, че са ни предали хората на културата. Не трябва да споделяме тук. Не, да споделим, че сме предадени, колко трудно. И тримата предадени от хора на културата. По-лесно ли се създават предадени? Култура ли Янко ме предаде мене? Искам да ви кажа. Се създават предатели, отколкото приятели. Не, живота ражда и от едните и от другите и гледат да са в равновесие. Но искам да ви кажа, че тези нашите стомаси, които вече и камъни могат да смилят, защото такова ни се случи, времето, в което да живеем. Храната, природата, мръсотията, всичкото това е част от предателството. А и ние предаваме, не чистейки, не обръщайки внимание, не зачитайки. Важен, гледа нагоре, изобил носа, няма да кажеш, спъна се човека, браво бе, колко упадна. Това сме ли? Така че, ако тръгнем срещу това... Дамо артистите, аз знам каузи,
Когато те са лоши, може би един срещу друг, нещо се случва между тях така. Когато е стани пани, казват сърбите, живях дълго там, винаги се обединяваме за някаква си кауза. Това наистина е много хубаво. Актьорите, да. Тук няма тази злоба, това предателство се маха отстрани, като че ли сме фамилия, която трябва да защитим нещо си добро, хуманно и забравяме всички те лоши тънки интриги. Тук меркантизма е на много високо ниво. Духовното е малко потиснато. Слава Богу, ще дойде 12 декември тази година, ще дойде катаклизма. Да, и меркантизма. Всички проблеми. Всички дойде наред, нали? Няма такова нещо. Моля ви си, имаме толкова работа да свършим и да си връщаме най-вече. Да си връщаме. Нищо няма да свършим. Не, виж, то няма да има. Няма да има такъв катаклизъм, то е ясно. Въпросът е, че все по-активно вече се говори за това про-духовно извисяване от всеки един. Дано той да се случи. И дано се случи, защото в един момент си даваш сметка, че всъщност имаш пари, имаш кола, имаш къща и те правят едно нищожество, отколкото да те виздигнат. Знаеш ли, като каза къща, аз преживях войната в Сърбия, точно и бях под бомбардировките по време на войната. Всички тези неща, които се наричат предателство, тези малки неща, не можеш да си представиш как изглеждат малки, когато в този живот отгоре бомбардират бомбите. Ти живееш в 21 век и гледаш войната по телевизията. Нали си я гледал във филмите. Леко им пръсна хората скоро, които починаха в село Бисда. Специално за това искам да ви кажа, че природните бедствия, тези хора, които са представяте си там какви приятели, до вчера врагове, трябва да бъдат. Тогава всички са едно. Ето, затова трябва да се караем с култура. А ние мислиме само за насъщния. И то мислиме наистина. И то, защото ни атакуват постоянно с някакви сметки за ток парно, постоянно ни лъжат банките, постоянно ни третират като нищожества мобилните оператори. И ти не ще ставаш меркантилен, разбираш? Нямаш време за култура и за духовно извисяване. И затова това е инструментариума. Държавата го има този ресурс, но не иска да го направи чрез телевизия, вестници, чрез активни мероприятия навънка. Те могат да накарат хората да се събудят. Но това е политика и те не искат да го правят просто. Васко, станахме много сериозни. По периферията. Много сериозни станахме. В рекламите ни разказа един виц. Моля те да го разкажеш, за да можем малко да повдигнем. Да, Вица. Вица, да. Обажда се един човек. Ало, радиото ли? Да, кажете, господине. Тук намерих един портофел. Значи има 500 евро, 300 долара и гледам, има и 100 лева. Да, и? Значи, чакайте, виждам една лична карта. На името на... Момент само. Ивайло Христов. Да, кажете. Поздравете го с една песен, бе! Взема си скарвам хляба с вицове, бе. Искаш да ми кажеш, че някак да се преориентираш и да не бъдеш актьор. Абсурд. Се преориентира. Как сега? Какво ще прави? Всеки един човек, според мен трябва да умее и да има собствен начин да преглътне предателството, да прости, за да може да продължи напред. Защото иначе няма как да продължиш напред. Аз съм простил, но просто реших да споделя, за да остане в миналото това. Нали си споделяме с тебе сега, нали за това аз дойдох за да споделя. Аз иначе това ще си го държа някъде в шкафчето заключено. Да си го държа. Като си го държиш, няма как да продължиш. Права си, тя ме подсети за една притча, ама нямаме време, може би, ще да ви я кажа. Притчите върват два монаси в... Страхотна тая притча, знам я. Кажи я. Добре, стига до една река, там една девойка иска да пресече реката, но не може. Единият монах я взима на раменете си, пресичат реката, след това я остава и продължават пътя си. След известно време, другия монах, който го придружаваше, му казва: добре, защо докосна момата? Ние сме монаси, това е плъцко, не трябваше. Мълчи си. След 2 часа пак: кажи ми, човек, защо ти качи тази мома на гърба си и я пренесе? Ние сме монаси, не може така. Той се обръща към него и казва: виж какво, аз тази девойка я свалих от гърба си преди известно време, а ти все още я носиш. На гърба си, така. Затова не трябва да носим обидите на гърба си, трябва да се освободим от нея, за да може да продължим пътя си напред. Много ви благодаря, че бяхте. Супер, много хубаво беше. И ти благодаря за тази притча. Браво, супер сте! И екипът ни никога няма да ви предадем, затова продължавайте да ни гледате всеки делничен ден от 16:30. За мен беше истинско удоволствие да бъдем заедно.
Сега ви оставям с програмата на TV7 и ви желая хубав следобед.